От трибуната на Народното събрание депутатът от Атака Павел Шопов покани главният прокурор Сотир Цацаров да се яви в парламента, за да даде повече информация във връзка с арестите и разпитите около Национално движение Русофили. Тук се преплиташе многократно името и длъжността, позицията на главния прокурор на Република България. И двамата, които изслушахме, предхождащи тук шефът на ДАНС и министъра на вътрешните работи, се оправдаха в кавички с това, че нямат разрешение от наблюдаващия прокурор, на който началник е, разбира се, според единоначалието в прокуратурата, главният прокурор, да изнесат повече информация. Всички влезахме в залата в 11 часа с огромното любопитство да чуем за какво става дума. И в настоящия момент, след изслушването на двамата, информацията не е повече, отколкото когато влезнахме в залата. Хайде да не се играеме на отбиване на номер. Тук явно така се сложиха нещата и според иерархията, законово, институционално, човек, от който можем да получим информация, е главният прокурор, господин Сотир Цацаров. Ето защо да го поканиме и да го изслушаме в закрито заседание, госпожо председател. Моето процедурно искане и това, за което взимам думата, е да поканим главния прокурор на Република България, за да го слушаме, да чуем, да видим за какво става дума. От посещението на Цацаров в Народното събрание стана ясно, че държавата ни е наложила 10-годишна забрана за влизане на нейна територия, не само на Леонид Решетников, но и на руският бизнесмен Константин Малофеев. Днес е наложена ограничителна мярка на още едно лице и това е Константин Малофеев. Същата ограничителна мярка, забрана да влиза на територията на Република България за период от 10 години. Беше казано в публичното пространство, че това е преследване за идеи. Моето мнение и мнението на колегите, които работят по делото, е, че това не е преследване за идеи. Защото когато идеите се налагат с пари и с влияние и са насочени срещу националната сигурност на България, това е престъпление. На второ място, независимо от всичко това, което е свързано в настоящата политическа обстановка, предстоящи местни избори и всичко друго, аз не мога да се съглася с твърдението, че това представлява политическа акция, която политическа акция е свързана с предстоящи местни избори, печелене на политически дивиденти или прочие. Не защитавам никого, нито обвинявам никого от политическите сили. Това, което ние правим, е да се опитваме да си вършим работата.